Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес, 16 октомври. Ето важните теми до 20 часа. Президентът Румен Радев и министър-председателят Бойко Борисов днес на конференция за общата европейска отбрана отново се разминаха в позициите си за начина и дори за необходимостта България да наложи и да положи усилия за превъоръжаването на въоръжените си сили. Сравнението е в полза на президента Радев, който показа структурирана военна експертиза, докато министър-председателят Борисов говори почти като лидер на неутрална страна, а не на флангова държава на НАТО. Утре по темата отбрана Атлантическия съвет също организира важна професионална среща. Затова ще включа в денят в 13 бившия министър на отбраната Велизар Шаламанов, който пък ще коментира днешните изявления на Радев и на Борисов. По тази тема тази вечер ще говоря и с депутата от БСП Красимир Янков, но най-вече с него ще говорим по горещата българска политическа тема БСП. Днес Георги Гергов написа отворено писмо, в което говори за, цитирам, падението на Корнелия Нинова след изявленията и пред съботния пленум на Социалистическата партия. Утре ръководството на БСП ще реши какво отношение да заеме, след като в Русе беше арестуван за изнудване брата на соцдепутата Георги Стоилов. Тази история идва в момент, когато казах ви в ръководството на Социалистическата партия на съботния пленум, според Нинова, но не и според Гергов и Михов, е имало разногласие по въпросите дали БСП трябва да се сътрудничи с ГЕРБ във властта, какво е отношението към корупцията в България и, разбира се, най-малката грижа да се прави или не партийна телевизия. С две думи, какво става в БСП, господин Янков? Напрежението е явно. Няма да изненадам никой с констатацията, че ръководството раздели БСП. Раздели го на такива, които са съгласни с ръководството и такива, които имат собствено мнение, бяха обвинени, че са за коалиция с ГЕРБ, което не е така и това е лъжа. Вярно ли е, че имало предложение да бъде взето решение за гласуване на вот на недоверие в парламента? На самото заседание на Националния съвет колега, член на Националния съвет Стефан Бурджев и народен представител, предложи Националния съвет да разгледа и вземе решение да се гласува вот на недоверие срещу кабинета на Борисов. И това не беше подложено на обсъждане от същото това ръководство. Така че съвсем неоснователни са обвиненията на Корнелия Нинова, че с нея несъгласните са за коалиция с ГЕРБ, тъй като самия Стефан Бурджев е от тези, които имат мнение и той предложи еманация на това, че има алтернатива и ние искаме да свалим това правителство на Борисов, минава и през вот на недоверие в парламента. Много подробно ще говорим, защото трябва да чуя вашето мнение и за скандала Емко, разбира се, за гласуването за партийната квота, парламентарната квота във Висшия съдебен съвет и така нататък. Мой гост е Красимир Янков, депутат от БСП. От важните световни теми отбелязвам, че каталунският автономен президент Пучдемон спази срока, даден му от испанския министър-председател Рахой, но така и не отговори ясно дали е обявил или не независимост на областта. Мадрид днес след обед даде нов срок на Пучдемон до четвъртък и отново размаха заплахата да отнеме автономията на Каталуния. Снощи, това са други важни теми, снощи в първото си телевизионно интервю от Елисейския дворец, френският президент Емануел Макрон каза ясно, че няма да се откаже от трудната промяна на френското общество и на създаването на условия за конкурентоспособна икономика на страната. А в Австрия консервативната партия на досегашния външен министър, 31-годишният харизматичен Себастиан Курц, спечели парламентарните избори. Голямата новина е, както говорихме в денето 13, Емил Георгиев, много силното представяне на крайно десните ксенофоби, които трудно ще бъдат пренебрегнати при съставянето на правителство, още повече индиректно повлияха върху кампанията и посланията на Курц, например по въпроса за бежанците. А на фона на текущите скандали, важните промени в България остават случайно или по-скоро не извън погледа на обществото, извън грижата на властта. Например, след поредното започване от нулата на електронното управление, отлагането на въвеждането на електронната идентификация все повече поражда опасения, че се върви към де-факто отмяна на електронното гласуване, защото освен, че то изисква и минимум технологични успешни действия, в крайна сметка не обслужва електронното гласуване, политическото, да го наречем аналогово статукво, което си има и конкретни измерения, например това статукво в резултатите
резултатите на гласуването, например, купения вод. Господин Божанов, реална ли е заплахата този облак на аналогов облак да отмени електронното гласуване? Ще има ли електронно гласуване за евроизборите 2019? Колкото повече се доближаваме до 2019, толкова по-реална става заплахата да бъде отложено за неизвестен период от време. И какво? Въпреки решението на Народното събрание, няма да има такова гласуване? Ами за сега по-скоро има шанс още да има, така че да не казваме лошата новина предварително, но рисковете се увеличават. А мой гост е IT-специалистът Божидар Божанов. Ще го поговорим за целия комплект на електронното управление, което ви казах беше рестартирано от правителството Борисов 3 от 0. Ако си спомнете, в началото на това лято говорихме с Явор Гочев от Центъра за предприемачество Ринкър за тяхната програма в малките населени места в областите Благоевград, Кърджали, Силистра и Хасково. Освен занимание с децата през ваканцията, за да не бъде практика детския труд в тютюнодобива, Центъра Ринкър се опитва да предложи и по-разнообразни бизнес възможности в тези бедни райони, които сякаш обречени на тютюна и на влиянието на ДПС. С Явор Гочев в Денят 13 говорихме за резултатите от предприемаческата им програма. В следващите две седмици предстоят участниците да представят своите идеи. Победителят ще покане в това студио, ако иска, разбира се. Две думи за времето. Тази нощ ще бъде ясно и тихо с минимални температури между 5 и 11. На места сутринта ще има мъгли. Утре ще бъде слънчево, но вече с висока облачност над Западна България максималните температури ще бъдат между 21 и 26 градуса.